Конър Макгрегор е един от най-високо платените спортисти на земята. Има един от най-бързите нокаути за 3,5 секунди. Също така има двубой, който приключва за 13 секунди, като двубоя не е какъв да е, а е двубой за титла. Но той не е израснал в богато семейство, не са му дали всичко още от малък или каквито и да било други глупости. Той израства в напълно нормално семейство, като дори му се налага да работи като водопроводчик. След известно време преценява, че ще се отдаде напълно на този спорт и спира да се занимава с това. Нещото, което променя живота му, е бой за едно момиче в гимназията. Той се зарибява с нея, но не знае, че тя има по-голям приятел, който събира групичка с още други лайнари и набиват Конър Макгрегор изключително брутално. Ако знаеше за Proof Nutrition обаче, това със сигурност щеше да са неговите хранителни добавки. Като с промокод PRESI10 можете да вземете 10% отстъпка на всеки един от продуктите на сайта.